Fortnite не сме стримвали, така иначе хората дори не знаят, че този канал се стрима Fortnite. Това е първи стрим, първата лекция. С времето ще съберат повече хора. Тук пак нямаше оръжие, не знам, кацаш на странни места. Поне тук намерихме нещо. Бяга. Скочи през прозореца. Човека се самоуби буквално. А бяло? А той как паднал толкова високо и не умря? Много знам къде отиде. Буквално джъпна отвън, човек. Може съм го убил. Този град нещо не ми харесва да ти кажа. Искате защо не снимам? Имаше видео при 2 дена на Fortnite, но обикновено го мързи да ви кажа, така че ще гледаме да правим поне стримове, поне по един на седмица или по едно видео в неговия канал. Буквално Криската им преподава. Да, аз съм доста зле на Fortnite. Той сутринта играше в един български сервер BG Zone Wars, направо ги да ги направи на крито. Той е бот. Хайде. Първи кил за днес. Заминавай. Аз когато играех в Fortnite, когато пиеш шилд, не можеше да скачаш ли, как беше? Не знам. Можеше, ама ти си спринтира. Не, говоря преди 1-2 години, когато съм играл и също като... Защото беше нов апдейт, защото не можеше да се прави. Но аз това казвам, че когато аз съм играл в Fortnite и меткита като го ползваш не можеш да се движиш. Сега можеш да се движиш, да скачаш, да ходиш, много по-различно е. Крис играе ли FIFA? Не, по принцип. Мисъл играл е, но не е добър на FIFA. Мисля аз да ви пусна някой урок тия дни на фифчика. С Челси малко. Ами не му преподавам бро, защото той си цъка с неговите приятели. Ама ми помагаш? Понякога му помагам да вдигне някой ранг. Малко ранг цъкахме с него. Стигнахме до... Diamond ли стигнахме? Не знам, някъде там. До Gold. До Gold 3, само че аз имам 3 бровара макснати на мини акаунт и ми беше много трудно. Всяка игра играх с Санди. Аз имах повече дали. Аз играх само с Санди. Да. Може ли стрим на FIFA? Може да. Ще има. Може би тази седмица ще направя, наистина обещавам. Въпреки че FIFA-та върви доста лагнато на PlayStation, нямаме на компютъра. Но ще се опитам колкото мога. Мисля, че до първа дивизия мога да стигна. Коя дивизия? Аз съм 6-та в момента и не съм играл повече. На FIFA. BG Zone Wars е мапа на ютубъра DC Запов. Да, знам да. Той оттам гледа сутринта и влезе. И имаше 4 човека и направо. Оп, има човек. Гледате ли имбота? Е, той какво прави човек? Сега видиш, ще ти остави на 0. Този прилича на най-лошата му нехиня, между другото с този скин. Да. Играй на перформанс мод, ами по принцип на перформанс сме. Какво е перформанс? В смисъл на перформанс, да. Какво означава това? Ами с по-ниски графики. Играем на 2К на 240 Hz. Виж ли билдовете? Като цяло, аз го смених. Защо го смени? Много е гадно. Добре, влез ще го оправя. Прави го, искам да имам по-игра. Само да не убият сега. Такива по-да са ниските. DLSS са ми е на перформанс като цяло. Криската обича View Distance да му е на лоу, защото билдовете изглеждат много странни. За нас не е интересно. За него са tryhard пък. Ми добрите хора така играят. И на мен повече ми харесва и без това. Много са гадни. Добре, Алекс, чакаме те. Имаме човек. Аз не виждам какво имаш на 6 от тази кола. Имаш от това, дето... Хвърляш. Дето виждаш къде са честовете. Компа за колко го взех, моя излезе от 9000 лева някъде и имах отстъпка още 5% и на 8500. Изтъпа всичко.
Но те и цените малко паднаха. Гледам, че на видеокартите като цяло са... Поне моята е по-ефтина, отколкото я взех тогава. Сега излезе 5000-та серия и драйверите... Да, не знам дали имаш проблем, аз имам голям проблем с драйверите. В момента карам с драйвер от декември месец, защото първият драйвер, който пуснаха в януари за 5000-та серия на Nvidia, като ресайзвам прозорците от по-голям, по-малък или alt етап, като правя и ми за черен екран, постоянно черен екран. И като си върна стария драйвер няма проблем. И явно ще се карам с този драйвер без да апдейтна, защото новите са голям траш. Гледа да подобрят серия 5000 и всичко друго да почива реално. Твоите е на 3К супер. Нямаш оплакване, ми не знам, при мен има някакъв проблем. При мен постоянно прави черен екран. Дори аз четох, че от предния драйвер, който бяха пуснали януари, в Китай има специални модели на 5000-та серия. Много гадно ми е. И са бриквали картите, буквално техните карти с 5000 серия са блокирали, смисъл не използваем стават. Да инсталира и пак го изтегли. Ами, преди няколко години имаше нов драйвер, който пуснаха буквално на 27 февруари. Абсолютно същата работа. Сложи го пак. Като дам alt етап и сменям прозорците, става черен екран за една секунда. Мисъл. Че те да са по-скъпото. Това е на PlayStation. Това със сигурност. Се чувам добре. Почне да направим мап, където може да влезете и вие. В смисъл на Creative. Може в BG Zone Wars да направим някоя игра. Ако някой желая. Въпросът е да ще съберем достатъчно хора, защото сме сам 17, така че. Сега ще подсъкаме малко Battle Royale. И колко игри? Еми, 2-3 игри, после може да направим на Creative, ако искате. Чао, Вики и Виктор, не знам. Викчо най-добре. Викчо ми върви най-добре. Да, Викчо. О, човек, дясно. Те ще са такива слаби, бе, човек. Мисъл в поставата. Забива в земята. Днеска пуска някакви много странни рандоми, за сега няма един стабилен. Тези аз щях да го бия. Аз мисля, че ми излезе. Хубав ден ти пожелаваме. О, снайпер. Това няма да е много скъп. Стоя си аз на рафта, току-що са ме извадили от фурната. Бухнал на Макс, а кури... Ето. Ще гледаш от телевизора. Това няма да го биеш обаче. Ти го би през стената, видя ли? Как стана това? Не бе, просто му шупих стената. Ама не, ти го уби, пък стената пред тебе беше здрава. Той беше от другата страна. Мога да се закълна, че беше така. Виж. Виж сега. Топ дед, а стената е тук, тя е здрава още. Как стана това нещо? Стара се, видях, че стената не беше чупена. Какво да направи играта? Нищо. Може би може да се цели през стената. Че ме стрелят. Някой патрон, нямам представа и аз. Не съм толкова специалист по Fortnite. Къде е то? Пуска слаби заради акаунт левел, ами ние сме на 150 левел, не знам. На кой акаунт? Кой левел трябва да сме? Не сме на първи. Според мен малко хора имат по-голям левел от нас в BG. Трябва да съм честен. Много хора могат да ти помогна да вдигнеш рангове. Остава тук, братле, голям лут. Може. Ще пробваме после малко креатив, ако някой иска да джойне. Да направим 2-3 игрички там. И ако някой е добър достатъчно, да, може да го добавим. Да цъкаме долу с него. Днес къде ме уби с тези ръкавици, аз дори не можах да разбера какво се случва. И така прави. Да, викам, аз ти казах, че ме бие с крака и ръцете и викаш. Не.
Аз как ще бия с това Не оръжие? знам защо ги добавих тези неща в играта, наистина не е готино. Цено се изправих срещу Фенг, в смисъл някой ме надби буквално на карате. Е така, нали? Не знам колко взема, обаче не беше приятно. Като играеш Zero Beauty не може да го Като спреш. отидеш в лоби, отивате на кариери долу в ляво. Трябва да погледнем. На реплей ли? Не. Кериер. Какъв той е кериер? Не знам. Ще погледнем сега. И какво там да видим? Там пише акаунт левела. Ето и тук пише. Не, явно е нещо друго, не знам. Не знам какво има предвид. Здрасти, Денката. Кое това водно охлаждане, човек? Аз взимах едно от най-хубавите водни охлаждане, беше 500 лева. Смисъл, някак да ти е 1000 лева водното, нещо ще те метнали, знаеш. Няма такова водно. Или ако има, със сигурност не е нужно за компютър за 2000 лева. Тихо. Добре. Криската загря. Той е с короната. Аз имам. Той е шефа на лобито. Ако я вземеш, сега ще ти покажа локацията, така пише. Така че не знам дали искаш да я... Кой играе в момента? Криската играе. Аз, нали знаеш, доцента само говори, обикновено обяснява теорията, на практиката студентите я показват. Практиката. Ако искате, може да кредити след тази една игра. Ако някой смята, че иска да се включи, може да направи. Може, аз нямам. Здрасти, Мате. Няма да отивам на Айланда, няма да си рискувам мулта. Само вижте какъв улт имам. Няма как да си го си. Просто никакъв. На кой айланд? И там бе. Криската иска ли форта ми? Той играе в момента. Това е Но- за въпрос. След малко ще пуснем креатив, ако искаш можеш да джойнеш там. Да направим някоя игра. Доста е добър, да цъка. Не го видях. Ема му е доста добър, билда също му е добър като цяло. Той играе доста креатив и доста свикнал. И аз, понеже съм доцент, му предложих да сложим този медник отпред, който е абсолютно фри, безплатно и доста му подобри ейма, често казвам. Чама там. Йоана Делиджова, след малко ще влезем в един мап, който може да влизате и вие на публик и да играем заедно. Хора най там. Не разбрах това с акаунт левел, къде може да се прави. Какво има преди под акаунт левел? Аз май съм виждал. Има и Травис, има да. Щом Ние се играем играта доста преди Травис Скот. от 8 сезон. Това. Ого! Къде спамиш, моето момче? Размяна е слаб. Кракът. Лека! Не знам, няма нужда от доцент при него. Той трябва да преподава. Напускам си поста. Отказвам се. Има провери целият левел на акаунта от всички сезони, ясно. Ние не бяхме цъкали Fortnite от години, така че... Но не мисля, че това определя лобитата в... Просто пуска рано лобита по 100 човека. Ама този не беше слаб. Определен. Не знам дали беше слаб, ама ти го направи да изглежда такъв. Онзи път, като играхме направо ме разбия, ами... Какво? Може да си се подобрил сега, не знам. Ивчо. Това е Иво Митев ли? Да. Няма да мога да говоря, но може да играя с вас. Може да влезеш в мапа, да. Не е нужно да си говорим. Момче съм, добре, понеже профилът ти е такъв и някак да знам. Как сложихте медника, Просто виж видеа. ще ти кажа след малко. От Microsoft Store, обаче как се казва, трябва да проверя, че името беше някакво странно. Нещо с М беше, да. Да, ма.
По-добре, Алекс се върна. Да, не заповядай. Мисля, че ще е интересно. Може да харесате стрима, гледаш. Браха 28 човека. Вие сте само ти още 5-ма, така че... Станаха или тия, които се крият много, или по-добрите, едно от двете. Видях някакъв склад. Къде ли, не знам, май в градовците. Взех си супер хиро скин в Fortnite, да, Криската му е един от любимите. На мен ми е втория любим. Кой ти е първия любим? Този. Травис. Травис, защото е рядък, нали? Къде изчезна то не... Някъде се е каширал. Аз ще си хода по пътя. Как да се включа игра с вас? Просто ще влезем в публичен мап, ще покажем и кода на мапа, пускаш го на публик и трябва да сме в едно лоби. Ето бе! Той е бот. Давай. Злат, Legendary такова, това е еймбот оръжието, много ми харесва. Аз с него имам еймбот. Как е еймбот? С това оръжие имам еймбот, просто много добър. Той си добър с него. Да. Имаш ли финск? Как се кажеш той? Финкс. Финкс, нямам го, не. Ще го взема в четвъртък с кредити. Не ми се дават пари за него, според мен няма нужда. То на никой не ми се дава. Ами всичките броли си ги бях взел до сега. От последната една година реално, с Early Access, но този реших, че ще го прескоча. Виждане. Още трима. Не, още двама, чакай, вие сте трима. Имате ли Renegade Raider? Не. Ние играем от 8 сезон. Ама той Renegade Raider не е рядък, защото го бяха върнали. Да, ама не знам дали беше същия. Същия беше. Същия ли беше, да. Иначе не съм играл в първи сезон. Играем от 8, там има един прихват в дясно. Играем от 8 сезон, аз тогава не съм купил скино, една мечка бях купил само. Това ми беше първия скин. О, този читва. Не, просто заради делея. Имаш ли хил? Те само бебетата фармят хайнграм буквално. Еми, Хая печели играта, не знаеш. От кой играете? От компютър? Той е добър, май. Беше добър, вече не е. Добре, ще пуснем, пуснем това на Запов мапа и ако иска някой да влезе на публик. Загря ли? Да. Return to Lobby. Първи Battle Royale за днес. Доста бърз беше. Първата игра... Втори по-скоро. Да, втори. Тя първата беше много... Добре, чакай сега. Кой беше мапа на... Кой беше на Запов мапа? Напиши Запо... BG Zone Wars беше, май, чакай. Ето го! Махни се. Ето го. То дебелия. Това ли? Добре. Пускаме го на публик. BG Zone Wars може да напишете тук в търсачката или сега ще ви дам и кода, той трябва да излезе. И направо влизате и може да цепиме, окей. И той идва. Дър пъти от карта 3 месеца и продължава. Ми трябва да си го спреш, да. Трябва да си спреш Fortnite, който е... Той е месечен абонамент. Добре, той има и хора тук. Колко 5 човека. Кода е горе, но аз ще го напиша в чата, ако някой не го вижда случайно. Понеже с малки букви. Ще поиграем малко тук и после пак Battle Royale. 0573 1966 7074. Това е мапа. Тук трябва да го спра, ами... Не знам, не съм си го купувал, но напиши в YouTube How to Cancel или напиши в Google Fortnite Crew Subscription, то ще ти излезе. Майко, видял какъв е, брат. То дали знаеш, че като спектейтваш понякога каза грешно. Но той го мисля, той не му наби. Влизайте в този мап на публик, си направете играта, би трябвало да джойнем в едно лоби. Мисля, че до 16 човека може да се съберат. В публик, защото ако се прави, ще сами. Да, направи, ще си сами. И то не може да е едитваме, брат.
Според мен, Днес сутринта бяха много слаби, сега според като мен е заради спектейта. сега като че ли са по-тегави. Нали знаеш на Стъмбъл как беше при като влезеш късно да спектейтваш, показваш, че някакви различни неща не го показва. Той ще умре. Мисля, че е също. Какъв е кода? Написах го в чата, но той се вижда и горе. В чата го написах. Какъв код бе? Какъв е кода? Не ми излезе, аз го написах преди малко. Виждате ли го по средата най-отгоре? 0573. Просто напиши в търсачката Запово и ще излезе. Напиши. Или BG Zone Wars. Не бе, ако напишеш... Сигурен ли си? Да, аз днеска написах Запово и ми излезе малко. Ето е това напиши в търсачката или BG Zone. BG Zone защо пиша с... Зоне. БГ Зоне. Да, или е това напиши. Бан 0 сме били в Фъмбо. Нямам никаква идея. Двама човека Тата не е Запово. Така се казва канала. Къде да знам аз? 1А. Добре, аз написах кода, се вижда горе по средата при нас. Не знам дали трябва да го виждате, я. Вижда се. Вижда се, но е много малко. Малко едно се вижда. Трябва просто и така да го увеличите. 0573 1966 7074. Не сме заедно. Даде ли на публик? Няма логика да не сме заедно. Мапа трябва да се напълни с хора преди да направи ново лоби. Ще пръцъкаме тук 2-3 игри и пак отиваме на Battle Royale, ако не става. Запов ли е? Да. Защо няма никой, бе? Ара. Ето. Петнайсет човек са, значи са влезнали хора, нали? Да. Да, влезли. Добре, малко не бяха толкова... Значи са влезнали хора в чат. Не ме би. Ама не се тимвайте Само да не се тимвайте срещу срещу мене. криската. Ами играйте едно в едно смисъл, както си е. То сега ще е някаква лудница, 15 човека. Е прекалено много хора. Ей, това вече не знаем луд. Знаеш какво ще се дърва? От тук не може да стрижи. Ега стъпя късмет. Той кон стой ли? Ара бе, също ме таргетват. Някой спами тежко. Аз ще опитам да ротейкна. Чакай да приеми. Мали са двама. Това не мога да задържа. Не, брат. Не става. Я отцъкни там, може ли да отцъкнеш с мишка? С мишката. Не. Избея. Здрасти, Ванко. Няма да го играем на този зонуар. Те само се тимват. Ейми, чакай, ще изиграем 2-3 игри да видим как е, ако се тимват. Няма. Не, просто ме таргетват. Всички върху криската, ами ако правят така, няма да го играем. Я натисни там ескейп с мишката. С мишката. Не става. Става. Добре. Пише escape бюро. Пише сен, дето изпратим покана. Може да се вземе Battle Royale с V-Bucks? Battle Pass искаш да кажеш? Айде да си купиш Battle Royale, т.е. победа ли? Не може. Не може. Ако това имаш предвид. Искаш да си pay to win. Преди с този мап не ми харесва, че трябва да чакаш. По-добре е някой, който се респаунваш и постоянно се цъкаш. За тези, които умират първи. Battle Pass имам предвид. Battle Pass се купува с V-Bucks, да, 900 V-Bucks струва май. Ако не се лъжа. 15 лева. Може да, паса се купува. То реално безплатно няма как да го вземеш. Та кирка е мега яка, много я искам. Ти нали имаш гол в кирката? Тя не е ли по-добра? Не, тя е много готина. Хем е дълга на FNCS. И викаш бие повече демидж. Не, просто много повече е яка. Това от турнамент ли се взема? Не, преди беше от кешкъпа, ма те направиха да си я взимаш от шопа. Трябва да се напишеш кода, за да вляза. Хората тати са се трудили. Горе в ляво има една търсачка, една лупичка. Хората са се трудили да го вземат
И накрая го пускат в шоп. Накрая пускат в шопък. Да, това е малко гадно. Наистина не е честно. Защото аз сега ме пуснат на Брос, аз съм Черино Пина. Какво става? Здрасти. Срокът за нага. Мапа е фул. Толкова хора ли има вътре? Само за 8 човека ли е направен? Колко са? Трябваше да пуснем нещо друго. 16 ма. То проблема е, че като се пуснем какво на вас не мога да чувам, само вие чувате мене. Нещо не си нагласил настройките, значи. С кода не става. Защо не зарежда? Айде. Не мога още. Много е гличен този мап. Вчера този, който спечели, свързали се, да, вече си го е взел. Взе си паса човека. Видя го, проверих активиране. Но друга седмица ще раздавам още един, плюс скиновете на Оли, така че ще има раздаване този месец. Някой ма играят Simple Edit. Добре, вие сте 10 човека. Мисъл... Или 12. Не мисля, че сте 16. Направете го с код. Аре бе, ама защо всеки иска да ме троли? Да, те двама идват. Да. Добре, пускаме Battle Royale, значи. Ти видя ли един от там, един отзад? Пускаме Battle Royale. Няма да стане. Те Всеки хората иска да мислят, убие че Криси. ще ме дразнят. Няма да стане. Ама излез песни соло. Чакай. Аз не можах да разбера къде каза той да погледнем долу в ляво. Ето е кариер. Кариера, това не съм знал, че го има. И какво показва тук Battle Royale? Ой, няма статуе. Ranked. Как се гледа Ranked? Ranked on. Аз искам да видя реплей. Питал съм се да гледам реплейове. 5 Victor Royale имаш на Ranked, на Reload. Топ 10, топ 25, Алабала. В момента няма. А нещо друго, а не на батъл. Добре, избери си. Не знам. Трябва писа долу в ляво. Долу в ляво, аз нищо не виждам долу в ляво. Ако искаш дай релоуд. Дай на релоуд. Е, тук да влизат хората. Къде? Ма те пак ще тролят. Това няма смисъл. Ама поне тук се разпалваме. Добре. Колко човека могат да влязат тук? Чакай. OG Cup Warm-up. 16. Добре, чакай. Я го покажи това пак, ето го показва преди малко. Ето го кода долу в... Виждате ли кода? 7861 3894 9747. Той сега ще излезе на екраните, но 16 човека могат да влязат, да? Но той има 4 човека. Има 4, което означава, че влязат 10 още. Айде пускай малко тук, да видим. Кариер долу вляво. Айде пускай, че накрая няма да влезеш, ще ти усещам. Ще напълни преди да влезеш. Те няма да трейди като вляза. На Франк ли ще е паса? Не съм сигурен, не помня. Може и да е на Франк, да. Мисля, че беше на Франк. Кога ще играеш Brawl Stars Championship? С нощи го играх с рандоми. Сега ще ти покажа. С нощи го направих с рандоми, но толкова и да няма така или иначе, защото няма с кой да играе другата седмица квалификации. Крис не го е минал и отбора ни реално фейла. Те са го махнали ли ме? Какво стана? Той е свършил. Вчера го направих 15, но беше доста лесно. Мап е мега як. Айде, влизат. Нали се вижда нищо. Буквално 15-0 човек, смисъл беше супер изи. На Франки, на Биби... Хора, видяхте ли кафе имба? Не знам, няма как да е на два бровара. Паса трябва
Между другото, като каза Биби, май беше на Биби, да. Мисля, че беше на Биби. Не може да е на два бровара. Няма как. Да, той е дед. Или може би не. Оу. Какво? Ей! Двамата ли са ли? Ей, то. Той те убил отзад. Ти си убил Дани. Пса еха, уби ме. Тук като може да се разпълнаш е по-чул, понеже може да играеш по-спокойно. В смисъл и да умреш. О, Не е проблем. чуджали. Еми, нормално, като те бият 5 човека. Ма сега да той постоянно иска да ме фулбоксне, брат. Не мога да раздавам по един пас, защото няма откъде просто. В смисъл. Ако ми дават от Brawl Stars, бих раздавал всеки ден. Това сте. Но не работи така системата. Нека. Брат, аз съм на малко. И той е на малко. Той игра от контролер. Контролер, плеер. Защо не те хилва като убиеш някой? Не трябваше ли те зарежда на макс? Или тук не работи така? Имаш златна помпа. Си имаш. Пас. Откъде са? Уй, то скъде чул. Един ще е на Франк, другия на Биби. Това е много странно, не знам. За Биби почти съм сигурен, че казаха, че ще има няколко скина. Биби, не знам, защо ти кляка. Кото? Да знам. Айде бе, брат, ти не се справя, Ето го Даниел Геймър БГ, това е данката. Дани, играеш с огъня, Дани. Направо го ръшкай. Чакай. Не, брат, стига. Стига ме ръшкахте. И тия хора няма се разберат вече. Един по един, не по двама наведнъж. Отгоре, отдолу. Долу, ще после, да. Кода е горе в средата, като гледа има място, ако някой иска да джойне, може да го направи. Аре бе, брат, стига ме бихте. Те ме бият от 100 метра, двамата. Аре да стане. Все пак ще дойде. Аре бе! Не ти излиза мапа с кода, няма как да не ти излиза. Не. Горе по средата е трябва да напишеш с чертички по принцип, да знаеш, не слято. 4 числа черта, 4 числа черта. Ще се бъгна. Къде ти е глайдера? Не знам. Без глайдера. Влизай. Ето, фол да имаш ли да направи сега? Не. Мини си на макс. В смисъл, виж... Никой ме ударим. Аха. След една година може и да разбера тази игра. За сега ми се струва прекалено сложно. Прекалено много неща се случват. Прекалено много интеракции. Прекалено много странни работи. Да, уби. Ето, И Георги разбра. Бие, брат. Лошото е тук, че като биеш някой не те хилва и като дой втори човек, просто вече няма шанс. Ти си останал на 50 на 100 и си на one-shot. Ти винаги се плаш на това. Човека вече те мрази сигурно. Тежка битка. Не, брат, не, тази спайса. Това ли е най-тегави да си? Добре. Явно е добър. Как се хвиш той? Няма и да го добавя. Добре, аз просто исках да го видя кой е. Той ли е Илиев или не? Гледам, че Илиев е първи по точка, но това май е... не знам кой е. Айс, спайс. Между другото, тая рапърка не се ме чува дори. В играта разбрах, че има. Беше с гръб, малко беше нечестно. Пак не ти излиза мапа ми... Не знам, нещо не пишеш както трябва, прави числата наистина. Кой Това е мапа? мапа. Този, който играем в момента. Каза, че не му излиза мапа. Умри! Хубаво! Спри, бе, брат! 1000 човека! Няма това, няма го игра! Добре, като спиш после Battle Royale. Беше го вързал, обаче другият видео отзад ти изгърбих, което не беше честно.
Но това е положението. Fortnite крин. Как си играе играта? Те просто искат да направят килове. То това си е чистим буквално. Къдни ме? Ти ли си Ice Spice, лешник? Не. Как разбра? Да, той не искам. Защо? Защо се убивай после? Той нищо не е казал. Ти не искаш ли играеш с някой добър, с който да можеш да правиш по-лесни викторите? Убиваме иска. Как да стане? Той е да. Добре, напиши си юзърнейма, за да мога тя една. Кой е мой юзъра на него? Ето, чакай. И аз се обърни да го видя кой е, бе. Илиев, чакай, Илиев 032 двоен дабл е. Чакай му. Защо не го виждам тук? Илиев вън 032. Сега ще го добавя. Може ли? 032. Нали големите букви нямат значение? Добре, изпратихме. Ако искате да направите... Защо преди малко ме биеше и искаш да ме добави в ренг? Ми просто иска да видиш, че е добър смисъл, че играе. Хайде. Ако искате да направите едно дуо двамата. Да видим как ще бъде на Battle Royale. Че ми е интересно. Данката! Къде си? Добре. Илиев, готов ли си за Battle Royale? Да направим Едно Victory Duel. Дори ще се казва Луми, да, за Луми знам. Луми е доста щупен. Не, че Things не е, но Луми изглежда още по-добър. тъпа шоколейка! Да пускаме Battle Royale вече. Да, и без това те само таргетват. Те не се спряха лошите. Лоши. Не, баща му гледа и коментира. Има ли лоши днеска? Има ли? Нали са лоши, ме бият. Покани го.